Добре, гайс, ние I should have stayed in accounting. Triumphant melody. Power. Хора, направете Brawl Stars, пишете долу в коментарите. Али? Let's make this an uncomfortable moment. Don't see. Build your way. Генерация му е. More passion, more energy, more footwork. О, добре. But I still fight. I will give you all my heart. Time for Maxine. Show me some energy. Melody. Power. Това беше толкова бързо. Ей! Супер мъкнем се кажи. This was just a rehearsal. Добре хора, вие ще слушате това. Буквално. Аз. О. Super rare. Имам 6 престижа. Дори няма... А ви познати ли тази? Аз имам... NPC Energy Mission Net Zero. Вчера ми спала целата почива. И от Whoa! този... I flip, you flop. Както първият човек, който направих престиж. So awesome. Хора, честита нова година! И вчера ми се падна Watch me това pop this on to trim the weeds. и това. Don't rush the horses. It is time for party. Here comes the big boom. 12 съм 20. Си бъркаш къса. Така. И едно нещо. Тук сега в момента, ако мога да получа при такова 4 където 3, просто лафтера О, но да. Bunny Rock. Many Roscoes. Добре, така. А, да, това трябва да изтишна. Melody, middle age, mayhem. Time for triumphant melody. Има съсимски микрофон. Time for a triumphant melody. А те... The stage is Ей, set. кажи, тук е щастлив. Kicking it old school. Ghetto kiss time. The stage is set. Бабищите са щастливи. О, май гад, да нещо ми си. Don't bleed on the counter. Unicorn power. Нямам героя, това е проблем. Sunblade, mini blue. Engaging zero emission Maxwell. Това е малко вкусно. Мишката малко е кейка. Имам такива емоции. Такова е. А, да. Буквално вижте колко е също. Какво стана, бе? Искаме да и пак играем. Много изморен. Singing ready for free. Една седмица в четвъртък ще направя много видео, но виждате. Че преди ме виждахте, ама не ме... А, не, нямам интернет! Хора, ще трябва да направим видеото толкова бързичко. Не, нищо не виждам. Не, не, не.
I should have stayed in accounting. More passion, more energy, more footwork. Не, пак ще спечели. Ама аз ще направи хора. Аз сериозно ти го. I love you all. I die. Slay my demo. Хора, не знам, абонирайте се просто. Направете мощен лайк. Не. Не. Само да се посмявам. Само I should have stayed in accounting. Така. What? Така ще ми гличне играта, верно ли? Добре, хора. Гледа, че така ще ми гличне играта. Но първо, хора, отиваме да звъним на един мой приятел. И ние си поговорим да играем на Roblox. Искате ли? Искате ли, хора? Ай, просто пишете долу коментарите. Така. Добре. Точно ми е звънил. Добре, ще му звънна. Хора, за малко трябва да спра видеото. Така, хора, изглежда, че моя приятел Тошко не ми дига. Но така, че ще играем на гледане на дете вчера я игра. Не. Хора, моля ви, кажете ми на някой да е абонира за моя канал и кажете му да даде мощен лайк на канала. Ей, така сегаш, лайка се щупи. Бум, ако искате, абонирайте се канала, стигнем 60 абоната. Така, игра на Fortnite. Топки. Абонирайте се да игра на Fortnite. Топки. Моля ви, искате да видите как ще игра на Fortnite топки за първи път. Много да се играят с топки. Не.
кажи хора, че ми глична играта. Не, хора, глична ми играта. Не. Добре, хора, влизам в YouTube. Така. What the heck. Така. Ще гледам малко Fortnite. Нямам никакъв интернет. No! Той е японец. Правите буквално. Точно е помогна. Как си? Huh? Yes! Goodbye. Той ти помогна. What is this? Не геймера. О май гад. Това се го търсих много години. Това се го гледам само един път. Майнкрафт. Той яде бътър. Не е яко да ядеш бътър. Ти как го е направил това бътър, не знам. No butter? Ooh, butter! Какво? Нямам никакъв интернет. Butter! Още нямам интернет. Butter! Просто ги връщам така, че имам интернет. Butter! I'm almost at my record! Whoa! No! The movie! Така. Сега. Било е на живо. Какво? Чакай. WL. What is this? What is this? Това много ми харесва. What is this? Eli, take your earphones out! Нещо. Хора, влизам в YouTube, моя канал. Така. Видеоклип това беше вчерашни ми видеоклип. Това са много предишни видеоклипове. Това дори са... Това са на баща ми дори. Шорт. Goodbye. Това ми е. Ще покажа кое ми е най-гледаното видео. Чакайте. Къде ми е най-гледаното видео? Атакик. Защо ми го няма? Къде ми изчезна видеото? Хора, видеото ми е изтрито. Видеото ми е изтрито. Не. Как? Ето го. Хора! Видали се го? 220 хора! А те не са се абонирали! Моля! Защо са харесали видео? Ние сме вече 220. Добре хора, 23 абоната ми се абонираха. Искам 67. Добре. Да, вас снимките. Чакай да ви покажа това. Това е много тъжно. Имам едно тъжно видео. Ето го. Това е много тъжно. Че никой не ми е харесал видеото. И че никой не ми се абонирал. Какво? Нищо не сте видяли. Добре, така. Той събира всички спрайтове.
хора, в момента са минали 15 минути. Какво да правим през тези 15 минути? Ой, имаме карта на Global, но малко не ме кефи. Айде да в Roblox. Така, на каква игра ще играе? Нямам интернет. О, не! Нямам никакъв интернет. Какво да правя? Знам. О, нямам никакъв... О, не. Започна да имам. Когато играта ме левне, може да спре видеото. Не се зарежда играта. Айде би, айдугу. Не знам какво да правим, хора. Не ще ми трябва видите до галерията. Така, хора, значи имаме една игра и тя се казва Шон Детектор. Това означава, че се ловят духове. Аз съм го пробвал, много пъти ми се появи червена точка. Ако има червена точка, означава, че призрак е направо е бесен и може да те обеси. Или да те изяде. Извинявай. Каква е тази птица? Нещо. Какво е това? Какво е това, бе? Това не е от клиниката и черния котарак. Пише макаронът мега чудесата. Шиби. Кой шиби? Продължавате на гледането. Да, искам. Не искам да имам тъпто. Те кучи се за малко ще ги видя като пилешки хапки. Така. Добре, хора, пускам камерата. Здравейте, гайс! Как сте? Сега ще изтрия камерата. Добре, вече знаете лицето ми. Вече ми знаете лицето. Също тези, които го гледат това видео за първи път, вече ми го знаят. Така. Айде да влезем пак в Brawl Stars. Тум сахур, сахур. Бабичета, колко е яка. Ама аз имам и без. Yay! What the? Oh yeah! Oh, какво? Не! Искам го! Хора, много го искам! Папу, чин-чин-чин-чин-чин. Бамбун, чин-чин-чин-чин-чин. Бамбун, чин-чин-чин-чин-чин. Така, ще играем само 2 игри. И това е видеото. Аз не такъв бомбон. Kicking it old school. Като Karaoke style. Sing when you are winning. Emotional damage. Че съм грам. Как си... My moment! This was just a real song. I love you all.
Бат, не се предава. Не се предавай. Къде е той? Go to the sea. Build to win. But I still fight. This is our moment. А, Triumphant тут melody. Не е хубаво да се крадат килове. Чемпион Прайм. Искам техния отбор. Така. Я ги двойно. Защо не да ги двойно? Така и последната игра. Чувам музиката, ама не чувам. Melody, middle-aged, mayhem. Sing when you are winning. Значи, то е преди. Мисля музика винаги бегам. Melody, power. Come into my fiery sing when you are winning. My mind is clear. Моят път 26. I choose the stage in the counting. Ако и да го играем на сърцата. 6-7, Богомил. 6-7. Си било за него. This was just a reason. This is our moment. Join the pain train. Go to the sea. Build to win. More energy, more footwork. Pitch perfect performance. И така, хора, от мен казвам